И така, скъпи зрители, днес аз имам доказателство, че българският раб няма да умре. Защото раб изпълнители стават и деца в невръстна възраст. Когато в България започне се пее раб, още преди време, когато почне се пее раб, имаше един изпълнител, който се казваше Мишо Шамара. Сега този рапър се казва Биг Ша, но има още нещо. Освен Биг Ша, на сцената се появи и Лил Ша. Представи ми Биг Ша и синът му Лил Ша! Айде, цинко! Аз съм Лилша, както казах Лилша. Къде сте, бе? Аз съм Лилша, Лилша. Всички знаят, че вече съм на шест. Отвори ми рапорите получават стрес. Как? Ей, балето, внимай какво говориш. Не се опитвай, с мен ти да спориш. Тръбваш ми лънко за споко, леко. Ще те разгубя. Кажи им кой си ти, кажи им кой си ти. Хей! Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Я до това плажа ще не видиш там. По-готино, чисто лоб, бакуган. Мама пак се кара, някой пак се слуша. По-далече от гъбото не пада суша. Влизам в играта, влизам с краката. Кажи им кой си ти, кажи им кой си ти. Хей! Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Илюша, добре забиваш, синко. Дай му рапорите, правиш ги на пинко. Рими за детска аудитория. По-интересно от екстраровата лаборатория. Те караме колело до първа буна. Тате, моля те, изключи си картуна. Стига с тая песен, че майка ти ми вика. Аре, отивай, да си пиеш Несквик. Кажи им кой си ти, кажи им кой си ти. Ей! Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Ей! Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Ей! Аз съм Илюша, аз съм Илюша. Кажи им кой си ти, кажи им кой си ти. Ей! Аз съм Илюша. Кой ще ти решим за Илюша? Нищо не чувам, къде сте?